Физикса. Ало? Да? Ало? Ало? Обаждаме се тук от подовата. А? Стиляне, ти ли си? Какво? Стиляне, ти ли си? Аз съм, ме. Кажи. Ко правиш? Нищо, какво да правя? Абе имаш да ми дадеш ни пари. Тука. Сети ли са? Преди 2 седмици там. Какво? Да! Ало? Да, какви пари бе? Бе 20 лева имаш да ми дадеш са. Защо? Защо не дей са прави? За снимките. Какви снимки бе? Бе от Витоше, бе. Нали ходихме двамата. Я стига глупости. Ало? Не съм ходила на никаква Витуша. Ало? Да? Моля? Qual o seu número telefônico? Alo? Ce n-am băut ce mato? Non capisco. Con ci parlo? Alo? Attendo del dia. Alo? Qual o seu número telefônico? Chico? Capalico? Не мога да остави. Здравей! А? Ага. Какъв си гашник? Ти кой си? Байван! А? Байван! Бре! Да бе? Айде бягай да твари. Искам да си купиш чорапи с. А? На какво са чорапите? О, не знам. Аз стига ли? Не знам. Нали си какво чорапи? Ела на място тук да видиш. Коя фирма си? Няма значение, ела тук на място. Къде ти нещо? Айде да твари, не се занимаваме. Там ще работят, Айде. Колко струват? Няма значение. Айде, къде да си бе? Моля. Добро утро! Добро, не, още ма. Байван търся! Кой? Байван! Грешка има ти нещо ви. Няма грешка, той ми даде този телефон. Кой то от Байван бе? Моля? Кой Байван бе? От село Череновода. Грешка имаш бе. Как грешка? Аз звъня от София, нямам грешка. Напутал се, давай, казвай по-бързо. Абе грешка имаш бе, момче. Ама не може така грешка, той ми даде този телефон. 22 5394. Точно тъй. Кой то си Иван? Байван! Няма такъв. Петров Иванов е. Тук е фирма за чорапи. Ало? Да? Цонио? Кой? Цонио? Абе, я изтъдни. Кажи, кой? Ама Цони там ли? Да го извикам ли? А? Да го извикам ли? Ма там ли? Еми, ако искаш, мога го извикам. Еми извикай го. Ама той сега е... Абе... Тя се подалкаш. Какво е? Кой се обърж? Аре, като не се подалкаш, пак се обърж. Ако не се подалкаш, пак се обърж. Ало? Да. Ало? Ало? Да? Тъй се Десислава. Кой се обажда? Ало, 10 ти ли си? Кой се обажда? Ама 10 ти ли си? Кой се обажда, питам? Аз съм бе. Кой? Не ме ли позна? Не? Еми Цецо. Кой? Цецо бе. Ама десето още няма от училище. Нещо? Да предам? Ами да. Какво? Еми кога ще бе? Кога ще се прибере? Кой? Да, тя. Не знам, като извършат часовете, не зная. Ама доколко ще се знае там? Да.
След колко време долу, бе? Не зная. Хубаво. Добре, ай ще потърся пак. Моля? Ало! Да? Кого търсите? Вас търся! Кой? А? Вас търся. Кой? Абе, баба Иванка. Баба Иванка ли? Да. Няма Иванка тука. Поздрави от мене. Кой си ти? Оня, бе. Дядо Коледа. Дядо Коледа, баба Иванка. Аз ще ни я. Ало? Ало, Ева. Да? Адам, де бе? Моля? Ало, дай ме Адам, бе. Кой е там? Ония с ябълката. Ало, Ева. Да. Абе, дай ме Адам, бе. Абе, кой е на телефона? Абе, дай ме Адам. Аз съм тук, брат му. Ало. Кой е на телефона? Абе, дай ми... Ало. Ало? Ало, Да? Ева. Кой се обажда, бе? Ева. Кой се обажда? Аз съм там от Суми. Сещаш се? Кое, бе? Оня там, бе. Кой, бе? Там, дето от Суми. Кой се обажда? Кой се оба? Аз съм. Кой? Аз. Кой ти? Оня, бе, дето в той там тролея. Кой де стои? Там жицата. Моля? Как, бе, там, дето се видяхме отзад. Не си спомняш как ходиш да си купуваш баничка. До училище там, бе. Да кой се обажда? Ти нали си балеринка? Да. Как знам? Моника, моля ли? А? Ало. Абе, кой е там, бе? Аз съм там. Кой си ти? Там, дето е. Кой там? Кой там? Господи, кой си ти? Аз дето съм там от Суми. Ало! Кое? Абе, аз там, дето купих твои. Кое? Абе, аз, бе. О, Нали помниш? Ева, да? защо преди малко беше взет телефона? Защото някой ми звънеше. И кой ти вика? Абе, ти... Маша, Да. абе, Какво? какво? Ще кажа се тебе какво? Защо? Ало, Фатмето? Кой е търси? Асанч? Санчо ли? Да. Баба ми търси, така ли? Да. Много спешно ми трябва. Май ме ти грешка и тук има Фатмен, тя е възрастна жена. Да, ама не я търся, ама ти коя си, ма? Аз съм внучка й. Ама трябва да прекава с нея, бе. Ти колко си голяма? На 21 години съм. Там. Я. Ало? Ало. Кой се обажда? Хасан? Кой сте, бе? А? Да. Ало, Да. Фатмето търся. Да, кажете какво има. Ама, трябва ми Фатмето. Кой сте, бе? Ама тя ми е бившето гадже. Ало. Ало. Да. И повече не въртете. Къде е Фатмета? Ало? Ало, Да? какво правиш? Нищо? Абе, ти. Там ли тос? Иво, там ли? Кой го търси? Петър. Момент. Татем. Да.
Да. Ало, какво прави? Нищо е, що? Гледай ли мача? Какъв мач, бе? Бихме се 1-0. Кого си бил, бе? България биха, бе. Ти кой си ти, бе? Аз съм, бе, Пешо, бе. Кой Пешо, бе? Пешо в работа, бе. Нещо не нямаш грешка, бе, приятелю. Иво, ти ли си, бе? Аз съм де. Какво стана тук? Ки са тези номера, прости. Кое какой? Ало, Кой Пешо си, бе? Пешо, бе. Пешо на Митака, познатия, бе. Що не мога да се сетя, бе? Сиктира, бе. Да не nama бъркаш някого. Вчера бяхме с Митака заедно. Вчера, ли? Ние, нали тъсенца ще ходим на... Да. Ало. Да. Марче, айде донеси ми кърпата там за басейна, аз вторник ще я върна. Имате грешка. Донеси ми я там, пък аз... Имате грешка! Ало! Ще я оправя в четвъртък, бе. Имате грешка, бе! Ти я донеси пък. То ще стане. Ало. Кърпата. Да. Ало. Кажете. Марче, айде моля те донеси ми я тази кърпа, защото много спешно ми трябва. Добре, ще я донеса. Няма проблем. Халата там се стои. Няма проблем, ще я донеса. Айде, чао. Ало. Да. Ало. Да. Ало. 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 Кажете. Вчера, що не ми се обади, бе? Кого търсите? Ало. Кого търсите? Ало. Ало. Кого търсите? Обади ли ми се вчера, бе? Кого търсите, питам? Как кого търся, не ме ли позна, бе? Кой номер търсите? Имате грешка. Как ще имам грешка, бе? Кого търсите? Ти бъзикаш ли са, бе? Кажете име. Какво да кажа? Кажете име. Как име не ме ли позна, бе? Ало? Ало. Да? Какво правиш? Кого търсите? Ванка, ти ли се? Не. Грешите, няма така. Ванка? Грешите, казах, господине. Моля? Няма Ванка. Не Грешите. те чувам, бе. Грешите. Моля? Номера грешите. Какъв номер не те чувам, бе, Ванка? Ало? Как беше номер? Редал. Внимание към танка. Хвърли го по кука. Ало? Ало, Иване, какво стана, бе? Какъв номер търсите? Иване! Какъв номер? Ало! Какъв номер търсите? Какъв номер търсите? Кое? Какъв номер търсите? Ало? Ало. Изидоре. Ало. Ало. Ало, чувате ли ме? Чувам, бе. Кого търсите? Вас търся, бе. Изидоре. Не, грешите. Той наложи. Наложи ли? Да. Какво прави там, бе? Да го знам. Ти синъм ли му си, бе? Да, аз съм. Аз съм. Ти ли си? Ало. Ало, да. Жеко, какво става, ма? Ало? Ало. Ало. Кажете какво да предам, ако. Предай там му, бе. Дед му го дал. Ало. Да, чувам ви. Какво да му предам, като се върне? За Палестина, му, бе. Каква Палестина? У нас работа там, де ти можеш да вършим двамата. Ало. А вие кой сте? А вие кой? Ало, аз съм Данчо, ма. Данчо Уде.
Ало, Да, Халил? момент. Ало? Ало, Ами, излязъл някъде, той моя мъж излезе да го кара долу. теле? Да. Ама за какво беше? За какво ви трябва да? Трябваше да прикарам с него много спешно. Ама щеш да го носи на обед? За една кастрация ставаш дума. Моля? За една кастрация. Ами не знам, беше до сега тук, обаче излезе. Трябваше там едно момченце да го обрежи. Какво ино момче? Да го обрежи. Да го обрежи ли? Да. Ама вие някаква грешка имате. Теле? Да, Как бе? Халил Манав? да, да. Да. Беше обещал сина ми там. За... О, да, разбрах сега. Ами то трябва с моя мъж да говорите. Кога ще се върне? Обрязване ми. А? Честита нова година! Благодаря. Удобно. Участвате в томбалата на КИС 13. Да. Трябва да отговорите на един въпрос. Готови ли сте? Да, кажете. Дичо от коя българска поп група е? 2-2. Браво, печелици! Пишка по радио. Един голям кур. Благодаря на вас също и пожелавам също. О! Аз съм бе, базикам се. Ко правиш ме путко? Кома? О! Цецо? Ти ли се? Ао! Ао! Иване, ти ли си, бе? Ало? Ало? Да. Абе, търся... Михаил там ли е? Не, има ти грешка. Ема нищо, той трябва да е там. Няма го, има ти грешка, бе, човек. Добре бе, човече, сега как? Грешка нямам. Кой номер търсиш? Еми, тос нали е там е? Кой номер е, който там? Абе, Михаил. Абе, Михаил, няма Михаил, бе, човек. Ема те Ти пише... пиян ли си? Ало? Какво се килеше? Михаиле! Ай, няма те къде. Михаиле! Мишо! Ай, бай. Чули баща му, затворя. Мистифицирайки пантомимата на парадоксалната метропология и базирайки се на солидни аргументи, аз установих, че вие сте най-екзотична дама, която внася известен резонанс с моите абстрактни концепции. Ще се постарая да бъда кратък, за да може аудиторията да вникне в тенденцията на моите очаквания. Аз нямам цел да изтъкна своя главен мандалитет в основа на вашата пикантна структура, а би искал да ви питам колко е часа. Кого търси, бе? Моля? Кого търси ти? Какво? Кого търси, бе, питам? Кого търся? Да. Искам да ви питам колко е часа. Колко часа ли? Да. 8 без 20. Колко? 8 без 20. 8 без 20. Да. Стига. Колко секунди? Секунди не знам. Как не знаете? Аз бяха 180. Ало? Говорите на английски? Моля. Да. Ало? Ало, Нафталинов такси. Ало, Нафталинов. Казвайте ли. Нафталинови са тук. Ало! Ало? Ало, Нафталинов? Нафталинов е. Ама го няма Нафталинов. Няма ли го Нафталинов? Ало! Нафта, ти ли се? Мога ли да знам кой си прави майтап тук? Аз съм един негов стар приятел, бе. Малко тук сме пинали и... Пинали сте момент сега. Ало. Големия Нафталинов, Бог да го прости, се замисли.
година. Не големия, бе, не. Ами кой тогава търсите? Нафтата, бе. Ало. А кой е нафта, бе? Кажете му името ме, бе. Абе, нафтата, бе. Вчера пихме кафе с него, бе. Добре, ти ли си, бе? Да, бе. Абе, малко тук правим една джурджуна, извинявай. Така. Ама ти много добре знаеш, че той е на работа, бе, добре. Ама знам. Реши да провериш ли? Да, бе, да. Така. И понеже аз малко се ядосах, че, нали, че Ваню почина и тук ми се прави майтапи и аз го взимам малко на тежко. Извинявай. Така. И така, че Венце го няма, той е на работа, знаеш много добре. Да. Така. И с кого сте така компанията? Чувам, че някой се смее там. Абе, не се смеем се, тук правят майтап, сме взели тук едно оркестър. Не, извинявай. Добре. Айде. Да. Ало, никой търся? Никой, те ли? Да. Ама няма никой. И как така няма никой? Тук има някой. И откъде вземахте този номер? Добре, някой търся. Някой, кажи. Ало? Намери някой, да. Ко правиш? Ти ко правиш? Нищо, тук седи. Кой ще на кино, бе? Кой клас си, бе, моето момченце? Кой клас си? Първи. Браво. Напиши си домашните. Няма, господа с календари. Айде, затваряй телефона и че ми трябва... Добре, ще звънна пак, ще опитам. Добър вечер. Добър вечер. Иван тък се? Ало. Какъв Иван? Няма тук Иван. Няма Иван? Няма. Петър там ли? Кой Петър? Петър Иванов. Петър Иванов не познавам. Нямаме такъв човек. Няма Петър Иванов. Няма. Може да се обади? Кой да се обади? Петър Иванов. Ама кажи на ненормалната сега в тази момента, Кой? телефона ще ти блокирам. Че какво? Кажи на тая ненормалната, че като я хвана ще я пусна на 10 мъже. Кой е Тя той? ми дава телефона на 10 мъже и аз ще я пусна на 10. Кажи се, да не се смее като курва. Каква е нормална, бе? Да затворя, бе. Доста, бе, го пак. Ало. Да? Взимаш уни и тръгваш по пета надясно. Ама ако... Вземаш го и тръгваш, не искам да се разправяме. Ама на кого се обаждаш? Вземаш петия в третото и като тръгнеш назад и се получава точно отдясно на ти. Чакай, на кого се обаждаш? Абе сега... Иван там. Какъв Иван, бе? Йорданов, бе. Извинявайте, нямам... Ама ти го вземи и тръгвай, защото няма време. Ама... Айде, аз те чакам там от третото настрани. Ей, да се ебеш майка си, защото съм на 63 години, пари се еби майка си и не се подигравай. Сега отварям телефона и ще видя откъде ще се обади с полета. Ало. Да? Коса, бе? Кола са. Сходим на сбор другата седмица. Кой? Ще ходим? Аз ще коля 2 прасета, бе. Нали сме там, бе, брачет? Ало. Да. Ти как си, бе? Аз вчера минавам през работа, никакъв няма, бе. Ало. Да. Ко да, къде се губиш? Ало. Ало. Да. А що ми затвори, бе? Кой се обажда? Кого търсиш? Ало. Кого търсиш, бе? Ванка, не си ли ти, бе? Не, бе, имаш грешка. Имаш грешка. Моля? Ваня, не те чувам, бе. Грешка, бе. Какво? Ало? Qual o seu número telefónico? Моля? Ci n-am băut cimatul. Моля? N-am capisco. Ало? Qual o seu número telefónico? На какъв език говориш? Alo? Ало? Ci n-am băut cimatul. Не разбирам. Per favore? Моля? Alo?
Чевапа очилото. Моля? Ало, Ало? преговори. Има Ало? грешка. Ало, Ало? ало. Ало? Че нам бълга чемато? Какъв точно език? Non capisco. Какво ти много каписко? Qual é o seu número telefónico? Моля? Че нам бълга чемато? Моля? Qual é o seu número telefónico? Моля? Un momento, por favor. Atende de linha. Имате грешка. Con ci vuole parle? You wrong. What? Wrong. Do you speak English? No. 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 But you speak. Моля? You speak English? No. No. No? No. Какъв сте ви? Кой сте? Що сте? What? What? Ще кажа what. Кого търсите? What? Who is this? I don't understand. Who is this? What? Какво значи? What? What? Нищо what. Пита what. I don't understand you. I do. What? I do. You what? Мартина говори на... Ало? Султана? Ало, постърма ти ли се? Какво правиш? Добре ли си? Кога върна? Нали та нямаш? Нямаше ме за много време. Кога се върна? Края на септември. То значи отдавна... Да. Иначе как си, добре ли си? Добре съм, ама кой се обажда? Ама как кой бе? Ще се сечиш. Ама как си? Добре ли? Добре съм. Кога ще таковаме там? Вижте, нищо не ми говори гласа ви. Как? Ти си Султана, нали? Да. Да, ама нищо не ми говори гласа ви. Ало, Да, кажете кой се обажда. как кой се обажда? Расте ли бубата? Моля? А? Какво да расте? Бубата. Ало, Сеца. Ало, Да. Пастърма, какво правиш? Ало. Керес, мафака! Ало. Да, бе, слушам. Иван. Какъв Иван? Няма Иван. Иван там ли? Иван, ти си объркал телефона. Кое? Няма Иван. Иване, ти ли си бе? Абе, няма Иван, тук ти си объркал. Да. Иване. Да. Иване, ти ли си бе? Да. Какво правиш бе? Кога се въграва вчера бе? Вчера, що се въграва толкова бързо? Какво да направя? Защо не дойде с нас там на това? Там, той дето да нои там. Къде да дойде? Там дет, там нои. Има много красиви. Ало, Иване. Що не дойде бе? Иванца, не трябваш да правиш те, братле. Не е много коректно от твоя страна, братле, разбираш? Ти на заеба като някой путка, брат. Не трябва да си такъв, разбираш? Трябваше да си коректен с нас. Ние сме коректни с те, разбираш? Разбираш? Ало, Ванка. Че на задна праска, брат, ще върши за едно дърво и ще изнасиля, брат, честно ти прикажа. Ало, Ванка. Да. Господине, А? вие сте избрали погрешен номер. Добре, извинявай. Значи ми майката ще го говоря. Я брат. Вие, вие сте едно